5, 4, 3, 2, 1. Resident Evil. Acho que sem nada. На Хикса? А, сега се разпръснете. Очи и не минавайте много назад, да не дадете дървото. На Хикс Хелфайер. Hellfire na Higgs. Очи, разпръснете. Има такова, отидете ги освободете. Ликвид, съберете се. Сори, там ти го. Очи, внимавайте. Не. След това и освободете. Аз заде хора за освобождаване. Аз си излезна сам. Ад! Всички нада.
Бодлас! Разпръснете се, не стоите един до друг, да не си правите демидж един на друг. Вземай. Вижте как оставиха огъня. Гледайте да го оставите вие така. Казвайте за душите кога... Окото първо. Първо окото. Аз съм вътре за души. Души няма излезе. 15 пускам. Отясно тичаме. Мини, чакай. Окото първо. Окото. Пускай, пускай да я. Сега лучше трябва да се ведем. Ели, бъди готова. Искам тишина само. Давай, Ели. Торм. Око. Убил ми го и убил ми бос. Кой по боса? Айде, неговата мама е. Честито! Хайде, монетите!